права пърновички. Бе сте шли по тем? Не, не бомо шли. Айде, бе сте. Бомо шли за заради тега, кър на фудма на такива сели. Ага. Па се тук и тук първо, не имаме два. У съседски са се появали кашне така конотация, да е тая веселица, се правим, възни. Ага. Като бе се спомени, кой че обявила на тази фотография. Ай, аз не спремлям медиа по пълнома начин. Зай съм чисто други хвода. Мм. Трока и Ореда, хвала. Ни за кое.